кутийката. Я да си как свири Стоянчо. Къде е другата кутийка? Къде е другата кутийка? Ето е. Много кутийка. Къде е другата кутийка? Не така. Виж как трябва. Само с супните, без дъжди. Обратно. Обратно. Браво, виж го прекрасно. Айде си ще зависи тя. Сега, Янчо, почва ли си малко ще зависи тя така? Баба си пусна музика, виж. Айде играй. Почели си малко ще зависи тя така, за да е толкова въздух. Чули? Не на земята. Земята нещо, какво се лапаш. Дай тук в кутийката се служи. Почели си малко тете. Ще взема. Янчо, ще зависи тя. Ай, стига толкова, дай да ли ми топката? Но той съм ще върша, къде го вкарва и ще го така, ще го прибира пак. Ама съм живя. Айде стига тази, ще зависи тя. Браво! Направи поклон сега, направи поклон. Поклони се. Поклони се да ти пляска. Айде, стига толкова. Кажи браво, кажи браво. Браво. Браво, а така браво. Поклони се вече.